Здравейте пак! Здравейте пак! Пак сме тук! И ще правим един филм. Пак. Моята карма. Моята булка. Малка булка. Малката булка. Да. Ела. Аз отивам на пазар. Добре, добре. Я! Ачуре! Какво правите? Ачуре! Какво правите? Ама, Алек. No tu me dikerame. Tu me la dikeraman. Dikeraman cepeno. Haydi ya kana tu me. No tu me la kana dikerame. Tu. No tu me la kana dikerame. Ya. Dikeraman cepeno. Bari pek yate hu. Тура. No tu me la kana dikerame. Tagonina tu me la kana tu me dikerame. Фена чакайте. Ей, чакай! Виж! Жената! Жената умря! Айде в болница, бе, или ще дам шамари! Как се казвате? Мадам или госпожо? Джапи се казвам. Добре, не ставай. Ставайте. Добре, ще те пусна да страниш. Тя умря ли? Айде да направим друг. Я ставай, жена. Ставай, мадам. Жена, мадам. Аз ще трябва да нема ге количка. Давай. Айде, мой гад. И сега. Tu me пашла. Керта ди. О, аз се оправи. Аз падах. О, тя пак падна ли, бе? Но трябва вас как ти соската. Чакайте там. Ще доведа лекар. Сега. Ставай бързо, бе, мадам. Сега. Ще видите следващия епизод дали ще се оправи. Край.